Вече повече от месец мина. Накъде вървят нещата? Какво се случва? Какви идеи имаш ти? Знам, че имаш страхотни идеи в момента. Имам идея просто тези хора да си ходят, защото на госта им надминава всякакви граници. И мисля, че не трябва да позволяваме да продължат да се подиграват над мнозинството на народа. Или ако твърдят, че ние, които не желаем да живеем в лъжа и в продължаващо управление на комунистическата партия и на държавна сигурност на малцинство, може би е по-хубаво да демонстрираме своята бройка, понеже твърдят, че сме 2-3 хиляди, биха могли да ни извозят от тук с правителствения отряд 28 и предлагам цялото шествие 20, 30, 50 хиляди души да поемем по Цариградското шосе, да стигнем до терминал 2 и да кажем да оставаме ли страната или ще им помогнат да я напуснат, за да могат да живеят доволните от правителството и от грижите на партията, спокойно и небезпокоявани от нас. Какво трябва да се случи с тази енергия? Защо все още не се получават нещата? Какво липсва според те? Енергията е страхотна. Много се страхувам тази енергия да не бъде използвана от някого и младите хора сега да бъдат излъгани, както ние бяхме излъгани преди 23 години и както другото поколение беше излъгано през 97 година. Затова много ми се ще да всички да се пазят от провокации. Много ми се ще протеста да бъде мирен, да не се хвърлят яйца, да не се хвърлят камъни, да не се хвърлят домати, да демонстрираме с усмивка и с нашата култура, че не желаем да живеем под диктата на една цинична власт, която се подиграва с хората, която продължава да използва класово-партийния подход на разделяй и владей. И да покажем на цялата страна и на целия свят, че тук живеят едни свободни хора, които искат и децата им да израснат в свободна европейска страна, а не да ни върнат в ръцете на Русия и на готвещата се Евроазия. И накрая, кой трябва да поеме щафетата от тук на светне? Как си представяш ти неща? Мисля, че трябва да има съчетание на опита и на младостта, на хората, които имат памет за историята и за всички капани, които управляващите залагат през всичките тези години, защото те не са се променили. Хората, които седят и дърпат конците на целия преход, са едни и същи. Това са хората от елита на комунистическата партия, сега техните деца и племенници, хора от елита на държавна сигурност, сега техните производни милионери и хора на бизнеса. И да покажем, че както не желаехме тяхната политическа власт, така не искаме сега да бъдем заробени, освен от политическата им и от икономическата им власт. И ако на времето девиза на промяната беше „Времето е наше“, предлагам този път обърнати към младите хора, към бъдещето на България, към момчетата и момичетата, които са тук на площадите, към семейства с малки деца, които искат децата им да растат свободни, да се обърнем с призива „Времето е ваше, вземете съдбата си в свои ръце, деца“. Браво, страхотно. Много ти